Здравейте, хора. Не искаш ще играем, е? Rocket League Dropshot. Някой писал дискорда. Сигурно ще един или два мача максимум. Някой спами в дискорда. Ако чувате. Като гледам за сега играта се развива добре. Нашите не са зле. Нищо имаме Rocket. Rocket и 7 партии са от едно парти. Дай наш. Браво. Ако не знаете как се играе дропшот, се опитам да го обясня колкото се мога по-добре. Тука... Тука трябва да чард... когато докоснеш топката... гол! Тя се чарджва, както видяхте току-що беше ето такава като е. Така като свети е чарджната. И като падне, например синя е чарджната. Трябва да падне в... на оранжевите полето. И където е паднала, около топката, има, става ето такова, такова синьо. Или оранжево. Зависи в кое поле е. И два пъти като падне почти на едно и същото място, се отваря място, където трябва да се вкара. Трябва да ви го покажа след малко. И така като стея до... чакай се. Стана ли? Дори да не е чаржната, да има малко синьо по нея, пак... по едно само ще направите така. Ще направите по-светло. А когато е супер чаржната, има и светкавици. Има нещо като светкавици около нея. Чакайте дали да видя дали е станало. Не. Трябва да падне е тук. Оп, айде, ето такова. Ето това е вратата, къде трябва да вкарат. Не врата, ами... Айде, гол. Асист. What? Даде ми асист. Аре, махни се. Някой не е накосна. Не успях да му взема точките. Ай, ви дава утре демич, когато е супер чаржната топката. Нищо взех клиър бол поне. Тоя мач, като гледам нещо, няма да супер чарджнеме. Да ви покажа какво е. Значи сигурно ще игра още един. И тука буста се... регенерира. Вижте. За да се регенерира. Ето те, така е супер чаржната. Бум, и утре демич. Гледайте какво направи това. Ако беше сложил по-навътре, половината поле заминаваше. Гол. То май се утре демича вкара, да. А не? Другия. Май. Съм сигурен. Пълъх се. Добре, значи... О, аз не съм на последно място и съм плеймейкъра.
Deixa eu ver se eu mais igreja, igreja. Ah, eu acho que não achei igreja. Ali é a cor, cheia da pote, né? Quando a Mary Hora. Dobre, Hora. Ah, ne, na Mary, dobre. Și zgrea mă oștă, na. Și aia ca zice și spiră, mă. Să știu, pro, pro, e semi-pro. Asta, veteran, rochi semi-pro. Niște. Și vidim, mă. Pacu, zăguim, mă, na lima, e na zagubă, e na pobeda. Знам обаче тук как да литна като хората. Нямам си идея още. Пум! Ей, добре. Дай наш. Стоявка. Стоявка, моля, стой! Той е мами. Той си ми прото. Батя, как такова има. Много яки гуми. С шипове. Не, не успяхме. Пам! Не я докоснах. Е, тя за малко си вкарат автогол. Не успях да вкарам. Вау, чарджнах се съвсем лек удар. Аз не знам принципа на чарджването, въобще не го... Нямам си идея. Сигурно при определени хитове суперчаржната не искаме да идва в нашето поле. Нали? Айде, утре демич! Аз играх току-що нещо като защитник. Пак за малко автогол. Айде, с утра чарджа вкарах. Тя май ще ги биеме пак. Много зле летнах. Поне бях стигнал до топката. Не! Мах се! О, сейв! По първи път да направя истински сейв в дропшот. Правил съм много, обаче автогол. Буквално автогол. Не, не беше буквално автогол. Просто топката щеш да влезне. Ама аз просто я ударих. И ми даде епик сейв. И си влезна топката най... Еее! Ние се случва, когато играем на това място, къде трябва да се вкарва, му казваме пробив в системата. Така че някой път, ако игра с него, и го кажем това, да знаете, че е от... Е... Вратата ли там, дупка, къде да се вкарва. Айде! Утра! Утра, демич! Той! Той! Аз топ та игра три пъти я утрачаржнах. Два пъти я фанах утрачаржната и веднъж сам я направих. Ах, якото. Това беше лошо. Много лошо. Не! Не! Макса наш! Добре. Добре, добре. Ние ако не им вкараме, сме бати сакатите. Явно сме сакати нещо за сега. Виж! Ти спасиха! Много лоши хорици са тия. Не ни дава да вкараме! Леле, колко близо мина!
стигни я. Гол. Исках асист. О, точно. Става една минута. И ние сме вкарали втория си гол. А, забравих да тръгна. Така! Добре. По-слабо не можахте ли да биете? Е, демидж. 120 точки дай, първо място. Не ме сваляй. Не ме сваляй от първото място. Добре, наш, няма. MVP. Това направо епик сейф. Чао. О, във въздуха ме фана. Бре, хора, това ще бъде от клипа. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, го лайкнете. И ако искате да разбирате кога съм качил клип, се абонирайте за мен. И до скоро!